Здравейте, това съм аз, Сплеш. Хей, искате ли да посетите моя клуб? Добре, да вървим. За малко да забравя. За да накараме клуба да се появи, трябва да кажем вълшебните думички. Миска, емуска, сплеш. Повтаряйте с мен. Миска, емуска, сплеш. Сплеш. Това е клубът на Сплеш. При нас села. Да видиш, що е веселба. Това е клубът на Сплеш. Проверка. Габриела, Дънк, Бела, Сплеш. Ето тук. Приключения с Сплеш.